Добре дошли в Твърдица. Както виждате, няма никакви къщи. Ето тук има нещо градено. Ето тук има една къща навътре. И това е. Тук нито една къща. Тук има път, но само къщи няма пак. Горски птички има много. Такива, които никога не сте виждали, ама друго няма. Хора няма, къщи няма. Остава, не знам. Ето вече излизаме от Твърдица. Ето табелата за край на Твърдица. Това беше